Как вам, о Маргидок Малеле, как вам, о Маргидок, как вам, о Маргидок Малеле, идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас.
Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Yeah.